Така, продължаваме тук. Вече са моите гости, с които ще коментираме дебата на двамата кандидати за президент на Съединените американски щати. Валерий Тодоров, колега журналист, кореспондент, между другото, дълго време на Националното радио в Москва. И Национална телевизия. И Национална телевизия, да. И БТА. И БТА. И Христо Рим Попов. Рим Попов. Рим Попов. Да. Добре, винаги ви бъркам. Да, за което се извинявам. Няма проблем. Да. Колега също журналист, радвам се да ви видя. И аз радвам да ви видя. Бубзет. Да, точно така. Да споменем. Доста по-скромна биография. Днес, да. Между другото, имахме включване с Момчил Инджов. Да, да, затова се усмихвам, че преобладавате в ефира ни колеги, да, от там в момента. Сега, скривам се усмивката за момент, защото ще ви помоля за един бърз коментар по отношение на годишната, която се отбелязва от целия свят, не само от Съединените американски щати. 23 години от атентата на кулите близнаци. Започнахме и с тази информация преди да видим откъса от дебата на претендентите за президентския пост в Америка. Нечувано, невиждано, хиляди жертви от този, да, атентат. Почти 3000 души загинаха. Да. Всъщност даже темата беше отчасти засегната в самия дебат, въпроса за изтеглянето от Афганистан. Да, това е нещо, което продължи десетилетия на практика. Вече Джо Байден на практика сложи край на войната срещу тероризма. И действително щетите и пораженията, които бяха нанесени на 11 септември, те първа ще бъдат усещани още десетилетия наред, тъй като се създаде един изключително дестабилизиран регион, който и поначало беше такъв. И нанесе много тежка травма върху американския имидж по света и оттам нататък отправи покана към Китай, към Русия, към други държави да се вкопчат в този шанс и да се опитат да изградят свои бази, свои приятелски режими в този регион. Аз се спомням този ден, ние бяхме с българска делегация в Нижния Новгород и нещо се забави поръчката. Бяхме седнали в едно кафене в военен музей там и отидох и гледам, че сервиторите с учудване седяха. Аз мисля, че това е драматизация. Питам какво се случва и разбрахме веднага за атентатите. Беше наистина трагично. Тогава губернатор, между другото, на Нижни Новгород беше Борис Немцов, убит е по-късно опонент на властта, така че беше интересен момент. Наистина Русия предупреждаваше тогава за международен тероризъм, който създава бази, който се обучава, който става все по... който излиза от границите на страните. Тогава Съединените щати подцениха опасността, но веднага след 11 септември наистина потърсиха партньорски отношения, защото там се оказа много силна чеченска група, чеченско ядро в организацията на атентатите и изпълнението. Днес ще има церемония по възпоменание на жертвите. Проследяваме всичко и по тази тема в емисиите на новини, благодарение на нашите международни редактори. Ако трябва да направя опит да свържа тази трагична годишнина с темата, свързана с дебата на претендентите за президентския пост в Америка, къде видяхте някъде там темата за сигурността, застъпена в този сблъсък между Камала Харис и Доналд Тръмп? Видяхте ли я изобщо? Ами, според мен сигурността присъстваше доста, доста силно в този дебат, най-малкото по теми като конфликта в Газа, войната в Украина. И мисля, че това е една от причините, поради които ние като българи по-скоро би трябвало да подкрепяме Камала Харис, кандидатурата на Камала Харис, защото тя заема по-твърда позиция относно ролята на Америка на международната сцена като гарант за сигурността, докато Тръмп е по-скоро изолационист и иска да се прибере, той харесва диктаторите. Дори в самия дебат се похвали, че Орбан му е голям привърженик, което сега в момента го усмива в Америка заради това негово изказване. И от тази гледна точка, да, сигурността, те двамата възприемат сигурността по съвсем различен начин. Докато Тръмп я възприема като ние сме си Америка, ние тук ще си защитаваме нашата земя, нашия континент, малко като доктрината Монро, нали, европейците да си гледат техните работи, ние ще си следим тук нещата, може би ще обръщаме малко повече внимание на Китай, но сигурността на Европа си е основно нейн приоритет и нейна грижа, докато Харис е от типичния вече смисъл, от типичен кръг демократи и неоконсерватори, които възприемат сигурността като нещо, което американците трябва да... Международната сигурност като нещо, което Америка трябва да възприеме водеща роля. Усетихте ли, господин Тодоров, разбира се, отговорете на първия ми въпрос, но по отношение на Европа, европейската политика, обръщане на гръб към Европа?
в някои от двете страни, които се запускат. Да, темата за глобалната сигурност наистина беше, не присъстваше. По-скоро присъстваше в така темата за регионалните конфликти. Украина, Близки изток, проблемите с Китай. Даже Камала Харис обвини Тръмп, че той е продавал чипове на Китай, които после са влезли една значителна част във военната индустрия, който така са, той нарече марсистка, тя го нарече осъден престъпник, имаше всяка емоция. Малко уморителен беше диалога, защото когато липсва репликиране между кандидатите, той стремеше да я захлупи постоянно, тя пък използваше по-емоционален, по-образен език, Тръмп изглеждаше уморен на този фон. Колкото до външната политика, да, той каза, че ако тя остане, тя мрази Израел и ако тя остане Израел до 2 години, няма да го има. От друга страна, Камала Харис беше застъпи позицията да бъде незабавно прекратена военната операция в Газа, да се освободят заложниците. Колкото до Украина, Тръмп, вижте, Тръмп си представя, той, ако може да използваме този термин, той е изолационист. Той си представи, че Америка трябва да се затвори, да решава първо собствените проблеми, после световните. И това е така теза на републиканците, докато демократите смятат, че трябва да се изнася демокрация, демократично влияние навън, за да се влияе върху глобалната политика. За войната в Украина Тръмп каза, ми ще поговоря с един, ще поговоря с други, ще ги съберем заедно. Той така си представя. Заявката му още отпреди е такава. Да, ако бях аз президент, нямаше да има. Той като бизнесмен разчита, че джентълменските споразумения работят, само че за тях трябват и джентълмени. Да. Само да вметна точно по темата на Украина. Тръмп получи директен въпрос дали иска Украина да победи и дори не отговори, просто каза, че иска конфликтът да приключи. Тоест, от негова страна виждаме една абсолютна готовност да изостави украинците. Той в предишни свои изказвания дори е казал, че в Украина има много рускоязични региони, които не би било чак толкова зле, ако попаднат все пак на територията на Русия. Да, въпреки, че пък Камала Харис каза, че Украина трябва да победи, докато тезата сега да бъдат принуждани страните към мир. Очевидно, Камала Харис беше по-системно подготвена, докато... Да. Такъв ли е общия ви извод и на двамата? Ами, то се знаеше предварително, че Камала Харис още от 5 септември се затвори в един хотел в Питсбърг, в Пенсилвания, същия щат, където и Филаделфия, където се проведе дебатът, и почти не излезе навън, просто се подготвяше със своя екип 2-минутни отговори по всяка възможна тема и мисля, че си пролича, че тя беше наистина подготвена по всеки един въпрос, докато Тръмп подходи малко и той си го каза даже принципа на Майк Тайсън. Да, всеки има стратегия, но като се качиш на ринга и като те ударят, стратегията отива. Не е точен цитат, но разбирате на кой му предвид. Той даже каза, вие тук сте трима срещу личеше ли си този прочит като поведение и така изпускане дори на емоции от страна на Тръмп според вас? Абсолютно. Мисля, че Харис много бързо го подхлъзна точно с тази реплика за колко хора се събират на неговите митинги. Той Обама дори направи същия коментар, даже с малко сексуална тема, малко под тема такава имаше в коментара му по време на речта на Националния конгрес, но и Харис точно на това наблегна и се видя, че Тръмп веднага клъвна, веднага се хвана и оттам нататък... Изборният туризъм беше засегнат. Да, точно това да ни, но това исках да кажа, че всъщност и там се заговори, че се карат с автобуси избирателите. Между другото се знае, че Тръмп има наистина много твърди поддръжници, които обикалят цялата страна с него. И това даже не са непременно платени. Това са наистина хора, които са готови да се жертват за него. Но в случая ние коментираме с господин Тодоров това, което чухме за това, че при Камала Харис е имало такива привърженици, за които са плащани за автобуси да ги превозват и да ги карат на разни места. Ние се смяхме, че не ни очудва нещо такова. Всъщност в организацията на митингите двете страни използват, естествено, на всички организационни възможности. Въпросът е в това, че дебата не даде нищо ново и сега трябва да прехвърлим очакване към следващия дебат между вице-президентите, където там очакванията... Той е важен, не? Извинявайте. Да, може да ми звучи лъжки въпроса, но защо е важен? Да? Ами важен е, защото Харис и особено Тръмп са много познати на американската публика, на американски избирател. Знаят какво да очакват от тях, докато Джей Ди Ванс и особено Уолс са относително непознати. И това, което гледаме от проучванията през последния месец е, че Уолс е най-популярният от четиримата, докато Джей Ди Ванс е най-непопулярният.
И докато на този дебат между Харис и Тръмп, много малък е броят на избирателите, които биха могли да си променят нагласите. При Уолс и при Джей Ди Ванс може да очакваме наистина, наистина голяма промяна. И мисля, че Уолс е по-добрия риторик от Харис. Той не случайно, той се появи от нищото и чрез своите медийни участия измести много по-големи фаворити за подвластническата роля като губернаторът на Пенсилвания Джош Шапиро. Но пак ще зависи къде и как ще се водят дебатите, с каква подкрепа виждате, че са на полярни позиции медиите, водещите, телевизионните канали. Аз мисля, че много силно ще натежи това, което направи Тейлър Суифт, разразнена от това, че с изкуствен интелект имитира не на подкрепа за Тръмп. Тя категорично заяви през Инстаграм, че подкрепя Камала Харис. Да. Популярността, ако трябва да сложим на везните популярността на певицата с подкрепата от другата страна. Джош Клуни подкрепя Тръмп, също така и Илон Мъск, също така бившата жена на Бил Гейтс, Мелинда. Мисля, че Тейлър Суифт също... Ще така, даде добавена стойност. Проблемът за Тейлър Суифт е, че основната аудитория са 11-годишни момичета и това не знам до каква степен ще се отрази реално на самите избори. Може би ако момичета успеят да убедят родителите си да гласуват за Харис. Но да, то се очакваше, че Тейлър Суифт в даден момент ще подкрепи Харис. То се знае, че тя от години е известна, че подкрепя Демократическата партия, че не е особена провърженичка на Тръмп. Но тук можем да изходим, че тежестта музиката... на публични личности, които засвидетелстват за всички възрасти. Да, да, тя даже по време на Националния конгрес очакваше, че или Тейлър Суифт, или Бионсе даже ще държат реч по време на самото събитие. Тоест, това е нещо, което според мен Тръмп е оценил като вероятност да се случи. Добре, давам още нещо като информация. Любопитно е, излизат разни данни. В нашите тук медии преди 2 часа Харис печели дебата срещу Тръмп, твърдят 63% да. От наблюдателите. Това проучване на CNN. Да, точно така. Да, упоменавам го умишлено. Да, да, трябва да цитираме източника да. Заложително. 63% това е много добро представяне. Нали? По принцип се смята, че, звучи, по принцип се смята, че 18% предина е добро представяне победа за даден кандидат. В случая са 26%, 63% срещу 37%. Почти 2/3 от наблюдателите и то в случая става въпрос за изравнени сили. Нали? Привърженици на Харис 50% и привърженици на Тръмп 50%. Така че това е безспорна победа за Харис. Сега друг е въпрос, доколкото аз не бих казал, че този дебат е нокаут, такъв какъвто беше на 27 юни между Байден и Тръмп, който де-факто принуди Байден да се оттегли от надпреварата в последствие. Не се знае колко хора са го гледали дебата, колко хора ще извлекат нещо наистина от него, тъй като дори през последните дни се наблюдава едно отслабване на подкрепата за Харис и засилване на Тръмп, може би провокирано... Аз пък четох друго проучване преди ден, между другото. А сега ще го потърся да го цитирам. Когато че води, цитираме, че когато... има преднина, не голяма, но има преднина. Когато цитираме тези проценти, трябва да отчитаме и както се цитира всички проучвания, кой ги прави, как ги прави и така нататък, така че има субективизъм. Нека да кажем, че този дебат беше насочен повече към колебащите се щати, наречени плаващи, не толкова към постоянната аудитория, която е достатъчно разгорещена, наелектризирана. Така че битката всъщност ще се реши първо между така, двете групи нагласи и вече отделно колебаещите се щати по какъв начин ще определят интереса си. Виждаме вътрешните теми, абортите, икономиката, да, миграцията. 12 милиона мигранти е много голяма, много голямо число. Като четем и нагласите сред тази миграция отпреди техните виждания, също така икономиката, лихви по ипотечните кредити. Много теми, които те първа, нали, ние като външни наблюдатели повече гледаме външната страна, но... Американците до какво се вълнуват всъщност? Къде е тежестта за американския избирател? Защото не съм убедена, че външната политика, геополитиката, конфликтите на практика могат да дадат решението не, на американците. Външната политика да е била водеща по време на студената война. Кое но... е сега? Това сега в момента винаги е икономиката. Икономиката. Конкретно сега в момента са това, което разчитат републиканците е миграцията, това, което разчитат демократите са абортите. И това са темите, по които избирателите от ляво и от дясно, т.е.
политиците от ляво и от дясно се опитат да въздействат на своите избиратели, да кажат, че миграцията, това е най-лошата миграция в историята. Дори Тръмп, ако забележите, едно от най-смешните неща, които каза Тръмп по време на дебата, е, че в Спрингфилд, Охайо, мигранти от Хаити ядат кучета и котки. И дори това се превърна в... Между другото, разпространява се вече като смешка в социалните мрежи. Това е устарела представа за хаитяните, която едва ли може да се принесе. Това според мен беше един наистина пропуснат шанс за Тръмп, защото той има как да посочи определени статистики, определени данни, с които наистина да въздейства и да покаже, че миграцията е проблем. Но вместо това говори глупости и хората му се смеят. Добре, значи, за американците всъщност личния бюджет е водещия мотив. Външната политика влияе в големите градове до някъде, и то е Нью-Йорк, Вашингтон, така определящите външна политика центрове. За това как ще се оцени, как ще се оценят изказванията на двамата кандидати по икономическите, по вътрешните въпроси. Ето, например, по абортите, Тръмп избра средна позиция. Той каза, нека всеки щат сам да реши за себе си. Така че има много интересни моменти, които американците ще оценят по друг начин. Това е като разликата между екскурзия и миграция. Ние малко така в екскурзия по темите изпускаме, че личните аргументи на всеки американец може да бъдат съвсем, съвсем различни. Благодаря ви, господа. Ще видим и развръзката. Аз чакам с нетърпение от любопитство и от естеството на нашата работа, на всички ни тук сега на масата, да видим кой ще наделее в тази битка и какво ще посочат избирателите. Ноември месец са първо Съединените американски щати. Вероятно ще има промяна и в политиките, но за това ще си говорим при следващата ни среща. Какво да очакваме от един и от другия? Между другото, тази тема вече сме я коментирали в редица разговори, но колкото повече наближава тази дата и развръзката, става все по-интересно. Пък ние тук преди щатите ще изберем поредния парламент на 27 октомври, така че тепърва ще видим и тази външна политика, как ще се отрази тук у нас на вътрешно политически смисъл. Сега.